Какво става? Чуя съм да е с Асасин и сега ще играя Minecraft Hexit отново. А това е след на следващия ден, смисъл вчера. Днеска качих то другия клип. И о. И утре май то клип ще качи. Искам да пробвам нещо. Как? Ето така. И да, но съм грозен. Така също. Ай, няма съм с бакпака, ще съм на армора, с армора. И да, ето. Така. С армора за адвенчър. И днес реших да се поразхожда малко. Чакайте, някъде. Е, тука не съм ходил. Но на някои места не съм. Кралство. Май не съм готов. Карай. Ще си го сепна като... Касъл, касъл. Окей, касъл, ето тука. Аз съм тука, добре. Поне чакайте да делит на някой тези. Ето и кое. Вилидж, което. Пирамид. Чакай. Regenerating, what the heck, окей. Не, не, не. Чакай, help. Delete. Delete cell. Да. Delete. Delete, окей. Не знам, но тук какво е? Place. Не знам кой е. Той е и не ми е нужно. И да, отивам към само едно ми е. И да, отивам към онзи маркър. И да. Това ще ми е адвенчър бакпака. Ще имам само един бакпак, няма да имам повече от един. Ох, лагва ми понякога. Запъзвам понякога и да. Да, днес реших да правя адвенчър неща. Пътешествие, нещо подобно. За различни работи, защото няма много яки работи и такива. Стартър пак имам нещо. Нещо подобно, окей. Много съм бавен. Ако виждате статовете горе, картата. Окей. Ако искате модпака, то са няколко модпака в едно. Така имаме Sugar Cane, супер. Може да ви го пратя, но... не знам. О, разбита къща. Прилича ми на нещо интересно. О, да, тук бях, сещам се. Не бях с вас, за съжаление, защото много ми се играеше в Hexit. Да, това беше преди втори епизод. Го видях. Но не съм бил в зимата, в смисъл на зимното място. Затова ще ми лаги. Окей. Така. Поне взех доста фуд. 30 хляб ще ми стигне за ехе. Кът храни по 3. 3 по 30, 90. 90 бутчета моя ми нахрани. А това пътешествието може да ми коства 20. Така че ще ми останат. Ооо, много лагна. Така, на клипа няма да се вижда. Че. Вижда се, че е по-малко лагнало. О! А, да, селото. Нека го разгледаме отново. За нещо интересно. О, да, порталът. А, не. Няма портал. Е, окей. Разглеждам го за... О, да, тука. Май го обрах тоя пич. Да се увериме. Къде е входа, бе? Омага. Че тука ли? Май съм го обрал тоя. Да, обрал съм го. Така че, окей. Да продължа. О. Си изкарам фуда. И скоро си изваждам мечо. Добре, това ми костваха 2 хляба. Е, не винаги ще... Така, изваждам си джин сорда. И торчовете. Друго не вадя. Нека си прибереме бакпака. Окей. А, това го изследвах. Не, чакай, нека се уверя. Не съм реали фъкни.
Бързо, бързо, бързо. Не съм да го следвал, бе. Кой има? Туй, туй, туй. И туй. И паежината. Това не ми трябва. На втори левел нещо. От тука пак паяч. Нещо интересно. Къбала съм. И скуп. Така. Ай, аз ще го помисля, така не бъде. Да ме пребъде. Ой, нараняваш ме. Това е голям риск. Това има голям риск. Добре. Уоу, той е хити. И кола. Той е якито на тази. О! Ако се не спава, нали? Живота ми. Живота ми. Голяма грешка. Доста левел. Какво? Как падна, бе? Супер готини айтами. Яко. Така. О, бос! Бос. Ти е бос. Ааа! Меча ми! Хеп, ми е двойни сапсата, бос. О, забави ма! Fuck you, е! Та бос! Я ми е лафия! Абе, стига си ми дропвал меча, е, та пак! Та бос! Шибам! О, съжалявам. Но просто босовете ме дразнят. О, fuck you, е! О, какво ста? Играх Хексит. О. И снимам клип. Звънна в нето. О. И да. Дне ми се обади. И сега ми се обади Чимчим Рокс. Окей. What the heck? Окей. Стига, тъпи спайдери. И да. Днес... Я, можеш ли да ми изпратиш IP адреса на сървъра пак? За 172, нали? Ама това не е сървър. Това не е сървър. Това е синглплеер на Хексит. Окей. Okay. О, what the heck, окей. Бах, якото. Тука човек адвенчър съм. Аз съм адвенчърър. Направо намерих супер яки айтами. Имам два реда със сърца. Смисъл, имам един жълт ред и един червен. Нормалния е червения. Окей. Okay. О, това да не е бос. Не, не. И да, тука. О! Защото от един бос ми дропна Diamond Helmet, който има Ancient. Protection... Fire Protection едно. Ти ще ми е нужно. What the... О, супер. Е, няма място ли, бе? Ко да оставя? Spider Eye, Emerald Shard. Emeraldi, супер. Това е много хубаво. Човек, аз изпалих Statue Levels Build на The Diamond Minecraft. Окей, okay, аз сега... О, какво да оставя, бе? Африя ли? Много съм пълен нещо. Нека си остава важните работи. В бакпак. То, нали, ще кубат. Окей. О, ория ли? Нямам място в бакпак. Фак, ле. Всъщност... Значи то има ресурсов пак, който ти позволява да виждаш грин в света, като имаш в света си. Кое? Грин. Грин? Грин. Не го ли знаеш това с клиента от куче? Ааа!
само да... Да, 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 сетих се, бе. Добре. Грин. Аз смятам да си. Да, да, Diamond Minecraft е един известен, много известен ютубър. За 2 минути изкарва 20 000 гледания. Аз за 2 минути... Слагам ресурс пака и съм готов. Електрик гранейт. И гледам един грим. Ох, човек, аз не знаеш какво намерих. Грим. Олегебол! What the heck, this е, това е направо най-хубавото нещо. Човек, може ли, после, Окей. Може ли да поиграем на това на... На майка? На Туледжит. А, в Туледжит, окей. Не сега. Ей, сега само ми се сваля. Не, не, ти ти е, сега че го кенсъл, кенсъл, кенсъл. Мале, за малко ще си сложа. Не знаеш какъв лък имам. Лък, дето изстрелва 2 стрели. Наведнъж. Ето сега ще докажа на хората. Ето. Право съм го, хора. Яко. Яки. О, отивам сега в кралството. Това ще е дълъг епизод. Така че не мислете, че... О! А! Който е? Да не е Херобрайн. 100% тук няма Херобрайн. Сигурен съм, че няма Херобрайн. Представи си да има Херобрайн. А, няма. Това е само един темпъл, нещо като те. О, тук съм го изследвал. О, не, не съм ходил в замъка, но съм изследвал едно много да близо. Ще си сложа дърпи скин. Дърпи. Лол. Окей. Лол. Лололололололол. Окей. Човек, знаеш какво е ще има? Статия на Херобрайн и на нощ. Тя отиваме към ютуберите. Да, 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 бла, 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 нощ. Добре, на Санса ютубър. Добре. Ако можеш да помълчиш, защото... Не, не, не смисъл да... да си замълчиш е просто. Чакай, защото... What the heck is goblin? Slow goblin, what the heck is this shit, okay. Окей, той е най-странното нещо, което... Моля те не псувай, Не, не псувам. О, снежен гоблин, what the heck. Ко прави той? Ще умре. Гоблина ще умре. Оу, не исках да умира по този начин, да си губи сърцето. Ей, вие нищо няма да ми направите, ау. Добре, правите ми нещо. Гоблин Арчър. И как? Само да си направя, да си... да си правя къщата в статусно хаосно. Но фриели, аз нямам място. Фи... Венторито. Махаме го, махаме го. Ох, торчове, торчове, фак. Окей. Ах, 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 торчове. Ето ги. Кво ми правите, бе, вие, малки грузници? Къде ще се скрине? Някакси, богове са гантали. Особено гоблина. Досажда ти през цялото време. Знаеш, че на други версии, този свят, който се нас сега, може да ти крашне. Той ще ти спира играта. Ох, не знаеш какво намерих. Вау. Аз нямам... Офрия ли не мога си го взема? Но пред две няма... поне да видим какво имаме. Да видим... Не какво се използва в бот, че човек спом... Да видим, Сет Блинк. Сет Блинк? Това беше един много добър готин дет, създаде 15 секунди. Окей, оф! Бах ти! Само, такова, чест блейд ми трябва, енчен, за да имам... Ох, стига сте ме цепли. Искам само да поразгледам. Water Essence ще ми трябва. Махайте! В тоя есенс много ми е нужен, ама... Торчове малко.
Абе, стига бе, тъпи гоблини и иначе. Ма какви са тия гоблини? Не знам, има Snow Goblin Archer. Много са гадни. И ме дразнят. Ох. Един бърз въпрос, можеш ли да слагаш гъби в сакси? Goblin Defender, а? Имам въпрос. Може ли да слагаш? Гъби в сакси? Да. Май можеш. Не знам. Бе, ей сега ще пробвам. Чуваш ли ме? Да, чувам те. Добре. Ей сега ще пробвам с една ара, аз вече. Не ми се слиза, ама трябва за нещо яко. А, може? О, айс! Коп има долу. Сами лаги. О, те гоблини имат някакви странни неща. Ох, бах ти лага, е. Запеснах във въздуха. А, оправи се. Е, преди... Човек, ти се да скоча на главата на Skydust Minecraft. Лол. Това е смешно. Мисля да направя нещо. Какво има? Гоблин с Gold Armor. Браво, гоблин. Оф, не, няма да слизам повече надолу. Или ще. В този клип бавно ще се обработи. Чест, кой има? Ооо! Diamond Match, окей. Оставям Лили Патов нещо си. Golden Gisal. Soul Reaper. Оу! Ха, да! Беше с принт скрин! Ох, така. Print screen. Ми правят те, тъпи гоблини. Човек, как да си снимам в Майнкрафт? Не видео, ами снимка. Ами F12. Да. What the heck? Окей. Окей. Оф, Emerald Shard, за какво? В момента акам на главата на Skydust Minecraft. Окей, тия тъпи обувки не ми трябва, защото са... Абе, я не ми се пречил, е тъп гоблин. Не на тебе. О, Stone Shield, че ми трябва. И нека се махам от тука. Не искам да се губя. Ей, Зев, Джером, Туму, Баджанка, Назан. Оф, ще читна. Само флай. Бодел Форти. И най-обичаните от този свят. Да, имат майка къща и доктор Трейонс. Трейонс. Хай, бро. Хай, бро. Окей. И той казва това. Ха. Я в къщата на Башенбъкс. Какво? Диамант? Окей. Не читвам за... О, не гейм от бебе. Гейм от 0. Диамант. Това не е чит. Дези диаманта. Слушай, има ли ги... Дина, едно сам бед ли играш? А, не, игра на едно 5-2. Такъв е хекс. Човек, ясна игра на едно 5-2. Супер яко. Окей, май намерих вулкан. Вулкан? Не е вулкан. Мини, нещо подобно. И... Башо. Сега влизам в къща на Башо. Бейшер. Push this button. Hey you guys, welcome to Башет Хаб. Тъпо. Оф, тук няма се качва. Как цъкаме и този бутон? Оф, нещо интересно няма ли? Добре, има някакъв... Не на тебе. Адам, някакъв вилиджер на име Адам. Добре. Така, нещо интересно. Матилда, do not walk behind. Коя е Матилда? Супер. ТП-1206-65. О, не! Матилда! I may not have your dog. Oh. Сега съм в решетки в къщата на Башер върз Матилова трона. Behold, the tank. Тъпо.
1206 65 208. Плиз, дано е този координати. Дано са тези, дано са тези. Оф, има някакъв. 208 лет. Сега трябва да щупа една такава кожена рамка, за да взема някакъв. Тъпо. Ако чакай малко, аз съм на креатив. Какъв не са пазва? 68. 68. Ааа, излязох от къща на бабка. Оф. Сега отивам в iHouse Cupcake. Еми да, това беше от мен. Ще намеря някакъв начин да изляза от тази тъпа дупка. Оу. iHouse Май съм в... А? Сега съм в къща на iHouse Cupcake. Окей, и да. Това беше от мен. Ами... О, окей, окей. Сигурно ми е лагнало. Добре, сега се дженерейтва. Вау. А, чум кодинг. Оф, да, но ме телепортирано. Тъпо. Ай, хаска, кой е скучна къща. 65, 268. Плиз, да, но е там. Ох, там съм? Хел е! О-о. Не! Кажи ми, в кой ютубър да отида? Не знам, в Боди. В кой ютубър? Боди Форти? В главата му, лол. In the head of Боди Форти. Знаеш, че Боди Форти всъщност е българин? Знам това. О, добре. Body, нека излязам от тази тъп. Боди Форти. Дейт бил 3 август 2013. Ох, излязох най-после. Push to begin. Welcome to the body of job. Oh, job map. Job map ще има тук. Job map. В главата му. Не знам. I don't even freaking know, man. Окей. Добре, аз излизам. Добре, телепортацията ми доведе до голям проблем. Затова повече пъти, никога повече. Е, не никога чакай повече. Чакай сам си сменя скина. Инсталира ли си мога? Взе ли си кейк? Не, сега не съм пробвал. Но ще пробвам! О! И, превърни ме. Аз ще си сменя скина и ще си сложа мода. Фан, бла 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 вържен. 172. Охо, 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 окей. Джара, небе! Джара, опа, уинрага архива. Стига си лагвал, плиз. Стоп, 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 стоп. Читър! О, оу. Няма да читвам нищо. Хоум. Марте. Еми, да. Това ще бъде от мен. И да. Това е нищо. А, намери го. Добре. Легия бол, легия бол. Да извадиме легията. Наме. И да, това беше от мен. Ви бях с дебе със ос. И не, аре, чао, не, още чао. Защото искам да... да спре да лаги. Еми, няма да спре. И за жалост, ще оправя малко и ще бъда в къщата следващия път. А, в 29. Може би. Добре. И... да, това беше от мен. Ви бях с дебе с асасин. Ох, лаг. Добре, лагна. Не знам къде съм този път. Добре, аз съм в холма. Не съм в холма. Защото... ау. Защото... ако натисна дели... Геймот едно. Хърт Кенистър, действаш ли? Yes. Хърт Кенистър, сейто ми съм тинг. Махни го, махни го. Хърт Кенистър. Оу, не. Не. О, what the... а, всичко е добре, what the fuck? Добре, всичко е наред, всичко е наред. Можете да псувате, можете. Плиз, можете. О, намерих. Намерих диамант с нечестност. Не ме обвинявай, то ме телепортна там. Да... оп, стига, спри да лагиш. Спри да лагиш. Спри да лагиш, хексит. Иначе ще спра клипа и няма да го качвам. Не, ще го... оооо, стига, бе, бах ти лага! Човек,
Какъв дърп скин предпочиташ? Дърп скин на лисица, дърп скин на Батман, дърп скин на торта или дърп скин на зомби? Дърп скин на Батман или торта. Офи! Или дърп скин на Найнкет. Дърп скин на Найнкет. Окей. Okay. И да, това беше от мен. Вие би аз да бе с Асасин. И с Чънчмерокс. И ще има линк в описанието за неговия акаунт. Разбира се. Снима отскоро. Имам само едно видео. Некроманси мод. И да, това беше от мен. Вие бях с ДБС Асасин. И аре, чао. Не, планет Майнкрафт. Чао.